Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Първият ни събеседник днес е Татяна Дончева, лидер на движение 21. Здравейте! Здравейте! Сега, новината от днес е, че спецпрокуратурата разследва служители на ДАНС за шпионаж в полза на Русия. Не знам кой е коректният въпрос. Има ли намеса или по-скоро какви са размерите на влияние на външни политически и икономически фактори, особено на фона на войната? В ДАНС има хора, които работят за Русия. Не от сега. Никога Русия не е оставала без хора в ДАНС, които да работят за нея. Някои от тях са по-очертани, други по-малко очертани. Дали е работа на прокуратурата в момента да прави някакъв пореден шпионски скандал от отношенията с Русия, аз не знам, защото ми се струва, че Гешев прекалено много разчита на това, че ако идентифицира прокуратурата като антируска институция, ще спечели благоволението на посолството на Козяк и това евентуално ще го запази. Не бих разчитал на това. Нещата са по-дълбоки и по-сериозни. Що се отнася до външнополитическите влияния върху българската политика, да, такива са на лице. Преки обвинения в момента и преки упреци за прекалена склонност на сегашното правителство да изпълнява американска политика са на лице. Също както са на лице ясни, отчетливи действия на други политически фигури и партии, които пък действат очевидно под руска диктовка. И колкото са по-ожесточени отношенията между Русия и Америка в момента, толкова по-очевидно е това. Тоест, отново се връщаме към този стар спор по оста изток-запад и къде е България, къде са нейните интереси. Винаги големите държави са се старали да внушат на малките, като нашата, че ние дължим васално поведение. И че трябва за нещо да бъдем много признателни, благодарни и наведени. Това може да се види във всички изявления на посланик Митрофанова и в много други действия от другото посолство. Да, включително тези дни четеме за една сделка, подписан меморандум за 1 милиард, в който се говори, че всъщност е следствие на... Че всъщност не... Да, може да го е дал американският търговски аташе, обаче всъщност това е фирма на Чемезов, един от най-приближените на Путин. И се пита нашето правителство къде се явява в ребуса. Да не се окаже, като в ония американски филм Twin Peaks. Совите не са това, което са. Добре, ви имате ли отговор на това? Ами, според мен е... Защото виждаме някакви действия, които могат да бъдат интерпретирани по някакъв начин. Според мен, не знам, совите не са това, което са. Какво значи това? Това означава, че като броите някои за прекалени католици и за прекалено проамериканци, не дейте много да бъдете сигурен, защото може да се окаже, че критичните действия, ключовите действия в някакъв исторически отрязък ще бъдат в руска полза. Значи тогава се прави тези... Давам ви пример. Правителството на Костов в първите 2 години беше ясно проамериканско. Ясно проамериканско. 97-99 година. Когато започнаха бомбардировките на сръбската война, имаше един период и имаше един момент, в който ние забранихме минаването на руски самолети. Оказа се, че, и това ми го каза руски дипломат, че руските самолети са минавали без санкция. И когато в един момент ги прихващат от авиано, нашите се виждат принудени да обявят забрана. Също така, сега може да се запитаме, беше ли необходимо продажбата на единствената българска рафинерия на Лукойл? Беше ли необходимо? С оглед на 2022 година в България и на всички перипетии, които траяха в тия 20 години. Може би отговора не е да. Обаче е факт, че днес нашата единствена рафинерия е руска собственост. Ние до този момент можехме да купуваме нефт от всякакви точки на света.
И бяхме по-диверсифицирани преди продажбата. Добре, ма, явно очевидно продължаваме да следваме онази политика. Как беше винаги с Русия, никога против Америка? Това не е ли снишаване? Какво? И действията, които виждаме напоследък, скандалите, разправител, ставката дори на Стефан Янев, това не е ли проекция ли на това, което казвате? Потвърждение или... Аз смятам, че ние трябва да спрем да се самобичуваме за снишаването. За снишаването като поведение. Ние сме малка държава. Много е ключово важно да знаем с кого и докъде играем. Не винаги това зависи от нас. Възможно ли и с едния и с другия? Бойко Борисов смяташе, Бойко Борисов смяташе, че е възможно и го танцуваше. Дали успешно или не, или просто беше стечение на обстоятелства, но те го брояха за глупав и не вярваха, че той ги води за носа. Иначе беше повече от очевидно, че не може по едно и също време да има и да няма тръби, да има и да няма АЕЦ Белене и да има и да няма американски централи на Мариците. Сега, колкото са по-ожесточени отношенията, толкова повече и двете велики сили ще ни натискат да се скараме с другата. И това нещо да бъде използвано като демонстрация в някаква полза. Това, което казвате, как се проектира в самата власт, при самите управляващи в кабинета? Виждаме включително и по тази ос изток-запад. Дали да даваме и да, как да, каква да ни е позицията по Украина? Да. Скандали по различни други теми. Това всичко калява ли властта или и ще я пропук? Не. Русия и Америка вероятно не са договорили на онова корабче в Малта, чия територия сме ние. И имаше един период от време, когато ние бяхме малко сива територия, малко ничия. Но в същото време винаги съм усещала, че и едните и другите искат да ни броят за 100% тяхна. По подразбиране. Във времето, когато ние станахме членове на НАТО и Европейския съюз, това ни премести в клуба на Западна Европа. Обаче, руснаците никога не спряха да твърдят, че всъщност България би трябвало да напусне НАТО и Европейския съюз. И вижте, че когато в един момент нещата се затегнаха и искането на Америка и западноевропейските и партньори непременно НАТО да се приближи до руските граници, стана неспасяемо за нас. Защото ако България може да бъде преглътната, Грузия не може да бъде преглътната, Украина не може да бъде преглътната. Този разговор ние не трябваше ли вече да сме сложили точка 30 години по-късно? Има разговори, на които никога не се слага точка. И този е такъв? Този е такъв. Значи, от позицията на времето ние можем да кажем, че цар Борис е направил всичко възможно, за да не вкара България във Втората световна война. И даже е платил живота си. Обаче, успял ли е? Докъде е успял? Би ли могло да направи нещо по друг начин? Добре, понеже в началото започнахме с службите, има ли ясен отговор на въпроса, чии са те, кой ги контролира, за кого работят? Защото и такава теза беше изкарана. Българските служби до към 5-6 година успяха да издържат теста за да бъдат признати от западноевропейците за надежден партньор. И влизането на ни в НАТО и Европейския съюз някак си увенча с интегриране на нашите служби в общите структури. Обаче, след това имаше един период след идването на Бойко Борисов, когато бяха освободени много стотин души от нас. Много стотин те души бяха хора, които имаха квалификация от по-старото време и бяха с очевидно по-сериозни умения. С тази работа имаше хора, които бяха натоварени, ръководейки тая служба да извършат този процес. И след това ДАНС никога не стъпи на крака. Нови и нови, все по-млади поколения, които никой не образова. Много критичен е въпроса с образоването на нашите служители от службите за сигурност в Библиотекарски институт. От години
факултета в Академията на МВР е закрит. За сметка на това, такива кадри се подготвят в библиотекарите, където ги ръководят бивши служители на 6-то управление. От бившата политическа полиция. Това все някога ще гръмне като балон. Нашите служби бяха неподготвени за атентата в Сарафово. Смееха се, че ръководителя на службата изчезнал за няколко часа, докато англичани, евреи и американци правят оглед. Всеки за себе си и за своите си нужди. Така че ние можем да имитираме някакви процеси. Може да произнасяме, че Хизбула е автор на атентата, защото така са ни казали. Но всъщност ние дадохме на чужденците да разследват. И те ни казват каквото искат. Там има и руски, и руска група. Както се оказва, за българското държавно ръководство, службите за сигурност в момента са съвършено ненадежден източник на информация. Дет се казва, една група младички хора, отворки по интернет, могат да ви набавят повече информация, отколкото службите ви. В този смисъл беше наистина една велика смешка появата на разговори на министър-председателя Кирил Петков с трите грации срещу Ердоган, Хакан Фидан и Чавушоглу. Това е за мен смешката на сегашното управление. Защо да е смешка? Защото те са управляващите в момента. Те са хората, които могат да артикулират и да комуникират този проблем. Защо да е смешка? Нали разбирате, че Хакан Фидан, шефа на МИД, просто ги е погледнал за части от секундата, претеглял ги е сложил встрани. Защо? Ими, що? Та, тук вече веднага някой може да говори за предразсъдъци, може да говори за сексизъм, можем да говорим за хиляди други неща. Никакъв сексизъм, аз го казвам като жертва. Кой трябваше да отиде тогава? Кой? Нали вие самата започнахте този разговор, казвайки, че службите очевидно са пробити? Ами помислете, като са пробити службите, и като Бойко Борисов е редил в тези служби своите шофьори, охрана, при такива съдружни, близки, партньори, помачлеи, кой ли не, какво да направите? Значи промени в службите за сигурност са наложителни и те се правят в началото на едно управление. И се слагат сериозни хора, на които да дадеш карт-бланш за няколко месеца, поне да направите едно ядро, което става за нещо, което може да направи поне и първите стъпки. Второ, почваш да мислиш върху това, къде да обучаваш хора за тия служби. Значи, очевидно това не може да бъде от шестаците в библиотекарския. Всичко това нещо иска. Алгоритъм, законодателни промени, подзаконови актове, избор коя специална служба на коя държава избираш. Ами тогава значи от прокуратурата са прави да действат така. Ама какво да действат? Защото вие казвате, с това започнахте едно от първите изречения беше това. Тя прокуратурата, нали, в момента си прави нещо, ама за да се бира точки. Ама те правят пиар от тази работа. Какво да са прави? Действията на прокуратурата ще подобрят ли капацитета на специалните служби? Не. Няма да подобрят. Ми това, което добре направиха до сега с руските шпиони, да не беше нещо повече. Вървим към финал на този разговор. Аз през цялото време се опитвам да разбера тогава каква е оценката, която вие давате. Айде, нали, символичните първи 100 дни минаха. Аз оценки не давам. Аз не съм учителка. Това, което наблюдавам, е следното. Драстичното смъкване на възрастовата граница на хората, занимаващи се с държавното управление, крие огромни рискове. Огромни рискове. Може ли да минем без това? Може ли с малко повече разум да се ориентираме към по-можещи хора, към по-технократични, в по-широка смисъл? Тогава прави ли се ГЕРБ да искат предсрочни избори? Ма ГЕРБ може да искат каквото искат, те са опозиция. Аз не се занимавам с това дали те са прави. Те да си искат каквото им се иска. Добре. Няма проблеми с това. Финал. Проблемът е, че на игрището няма играчи, има играчи с много скромни възможности, а проблемите пред България са огромни. И вместо да се занимаваме с това, какви енергийни източници имаме? Очевидно не можем да лежиме на ухото, че щом Европейската комисия решила, те са помни от нас. Проблема с енергетиката се оказа, че не е само български, така нали, в случая. Така е, цяло Европа което е застрашена, Германия да не говорим. Всякако финал, за своя крак. Ние трябва да си направим собствената рекапитулация на нашите енергийни източници, собствения анализ, какво да правиме в краткосрочен и по-дългосрочен план и да го правим, да го организираме. Няма начин иначе. Татьяна Дончева, благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Ето какво ще видите още.
На 36-тия ден от войната, какво иска Русия, на какво е готова Украйна? Коментар на бившия военен министър Ангел Найденов. Следващият ни събеседник е Ангел Найденов, бивш министър на отбраната. Здравейте! Здравейте! Да започнем от, ако искате, от ситуацията, която е в Украйна, защото там нещата се развиват сутрин с надежда за някакъв мир, вечерта се оказва, че не е така. И се оказва днес, например, че съветниците на Путин крили от него истината за Украйна. Как ви звучи всичко това? Сега, в началото на втория месец от руската военна агресия срещу Украйна, руското командване обяви, че са постигнали своите цели за първата фаза на военните действия и минават към втората фаза, и това е прочистването на Донбас. Аз се съмнявам и, разбира се, не бих могъл да коментирам нещо, което не е обявявано. Съмнявам се в факта, че са постигнати такива цели. Повече се доверявам на анализите, които показват, че Русия не успя да постигне никакви стратегически цели в рамките на този първи месец. Нито Зеленски избяга, нито украинското правителство падна. Тоест провал или успех? Според мен е по-скоро провал. Въпреки това, което казва Шойгу, нали, че като цяло първите цели се постигнат. Именно, именно. Това, да, имам, това, да, имам предвид. Това, да, имам предвид. Нещо повече. Руската армия не беше посрещната като армия освободителка. Тя се сблъска с една наистина решителна съпротива от страна на украинските части. Видяха се и редица слабости в руската армия. Нарушената комуникация, нарушена координация. Видяха се нарушаването на линиите на снабдяване. Всъщност, част от тези бойни групи, които сега се изтеглят от север, да, от северо-западното направление на Киев в северна посока, се смята, че са те по-скоро за доукомплектоване и ново връщане в бойните действия в Украина. Някои наблюдатели казаха, че се оттеглят, други казаха, че се прегрупират. Какво правят? Точно това имам предвид, когато казвам за ново укомплектоване и на практика връщане на позициите, които са заемали до този момент. Все пак, нека да не се доверяваме в висока степен на заявленията, че се ограничава военната активност на руските военни части около Киев и около Чернигов, при положение, че виждаме масираните действия, които в никаква степен не са намаляли, включително и ракетните атаки в южното направление. Добре, тогава как да си обясним на този фон, за който вие ни описвате, поведението на Киев, това, че се съгласява на военен неутралитет, без разполагане на чужди бази и контингенти на нейна територия, което всъщност регистрира и нейния неядрен статут. Не се повдига въпроса за репарациите. Към този момент, разбира се, това, което виждаме, пречупва ли се Киев? Или това е някаква тактика? Вижте, още от самото начало беше заявена готовност да се преговаря. Включително да бъде реализирана среща между двамата президенти. Съвсем нормално е в рамките на преговорите, които трудно ми е да кажа вече колко кръга са, но се очаква в рамките на седмица до две да има нова среща на високо ниво, най-малкото на ниво министри на външните работи, продължават онлайн срещите. В рамките на тези преговори да се стигне до уточняването на някакви условия. Аз лично, независимо от този сдържан оптимизъм по отношение на хода на преговорите, съм скептичен към постигането на споразумение в скоро време. Разбира се, хода на преговорите дава някаква надежда, нека да запазим очакване, свързано с постигането на някакво споразумение. Днеска бяха публикувани най-вероятно част от условията, които Украйна е представила и по които съответно може да се търси постигане на споразумение с Русия. Най-важната част от тези условия е свързана с международните гаранции за сигурност. Разбира се, това са гаранции за сигурност, които наподобяват, но не са същите, като член 5, който действа в рамките на Североатлантическия договор. Там се говори, естествено, вие споменавате, неутралитет, както украинската страна казва,
неутралитет по украински модел. Няма да е нито шведски, няма да е нито австрийски, които са резултат на политика в единия случай, в другия случай, които са част от закон, който е със силата на конституция. Но украинският нюанс в тези гаранции е фактически пакета от страни, които биха гарантирали сигурността и териториалната цялост на Украина. Разбира се, тук веднага изниква въпроса, нали имаше международни гарантии при подписване на Будапештенския меморандум и на Минските споразумения през 1994 година, да. И на Минските споразумения 1 и 2. Виждаме резултата какъв е. Тогава, според вас, кое е по-вероятното да видим? Примирие, дълго или мирно споразумение? Защото за 15 години скептичен говоря, съм по отношение на, точно така, да. По отношение на окончателното постигане на мир, включително и заради факта, че по отношение на статута на Крим и на Севастопол се предполага, че ще се преговаря в рамките на 15 години. Никъде в тези условия, между другото, не става дума за статута на Донбас или на така наречените независими републики, включително и по отношение на техните граници. Второ, когато говорим за прекратяване на огъня и постигане на някакво споразумение, нека да си даваме сметка и за условията, при които биха били подписани тези споразумения. Имаме наличие на руски войски на територията на Украина. Имаме на практика обкръжаване на Киев и на редица стратегически градове. Следователно, изниква въпроса, има ли условия за изтегляне на руските войски на първоначалните позиции преди започване на войната? Не зная дали греша или наистина напоследък не чуваме нищо за демилитаризация и денацификация на Украина. Това е защо? Всъщност едно от условията, което се смята, че е отпаднало от първоначалните искания на Москва. Но нали това на беше първата причина? Така е, и това беше едно от основанията за започване на, да, войната. Но предполагам, че в хода на военните действия и, разбира се, не толкова добрите, да кажа така, всъщност лошите резултати от първия месец на бойните действия са накарали Москва да се откаже от част от предварителните си условия. Какви са ходовете на Путин? Трудно ми е да кажа какви са ходовете на Путин. Ако отговоря на въпроса ви или намеря верния отговор... Ще спечелите Нобелова награда за мир ли? Може да бъде номиниран за един от съветниците. Разбира се, това е в кръга на шегата. Ходовете са свързани преди всичко с поддържането на активни бойни действия до момента, в който се стигне до някакво задоволително според руския президент ниво на условия, по които може да се подпише споразумение. Сега минутка остава до финала на нашия разговор, но няма как да не ви попитам. Бяхте министър на отбраната. Вчера на вашето място тук беше настоящият министър на отбраната. Една оценка за ситуацията, за българската армия, за политическите решения и за позицията на България, как стои в... Знам, че за една минута това е страшно много, но така или иначе... Трудно ми е да кажа в рамките на минута, но ще ви дам съвсем бързо няколко данни. Миналата година беше приета една програма за развитие на отбранителните способности. Тоест всичко това, което е необходимо на България, за да имаме една наистина боеспособна и надежна армия, на която да разчитаме за изпълнение на задълженията. Военните експерти и политическото ръководство бяха дефинирали 188 необходими отбранителни способности на стойност минимум 36 милиарда лева, което, разбира се, във времето сигурно ще се увеличава поради естествения ръст на цените. На базата на разчетите за финансиране се оказа, че може да бъдат постигнати едва 38 от тези необходими способности на стойност 9 милиарда лева. И в крайна сметка... Силно се надявам, че онова, което спомена министър Заков, е част, всъщност разпознавам в казаното, да, от него, част от приоритетите, които са в тези 38 и което е необходимо. Благодаря ви. Ще видим дали наистина така. Благодаря, Ангел Найденов. Така се разделяме. Следва тотото.